Уоу! Ей, това е бегачка! Не работиш някакъв бар, като чистачка ти си яка курва. Караш яка бегачка, кучко ще те чукам, това са мръсни думи, но когато ти ги кажа, палиш задните гуми. Трепери волана на черната кола, на 8000 оборота залепва бялата стрелка. Натисни гъста, натисни я, момче, пусни да бягат малко от тези коне. Ето това е купане, даваш само газ. Усили музиката, искам да чувам бас. Искам да се движа с 200 км в час, не с 260, да не тъкам вас. Ставаш лупен, момче, за мен така е. Добре, не карай лошия, пътят ти да сече. Аз се чувствам окей, дори ми става смешно. А ти си цения в пот, май ти е горещо. Какво карат лошите? Карат бегачки, Не използват спирачки. Какво карат лошите? Карат бегачки. Какво карат лошите? Карат бегачки, Не използват спирачки. Какво карат лошите? Карат бегачки. Копеле, настъпи сега гъста. Искам гумите да оставят черта. Висока е скоростта, курвата отзад пак не издържа. Светофарът показва червена светлина. Тръпката се увеличава сега. Как се чувстваш в бърза кола? И курви по-бело на задната седалка. Свали си сутиена, гъста е до край, а те са големи. Сега, да, се чувствам добре, когато се въртиме на 360. Уоу, сега ще откача, на бегачката подяваме черната боя. Какво си мислиш се случи сега? Аз съм отпред, тичай ми брака. Какво карат лошите? Карат бегачки, Не използват спирачки. Какво карат лошите? Карат бегачки, Какво карат лошите? карат бегачки. Не използват спирачки. Какво карат лошите? Карат бегачки. Откачаме, влизаме в колата. Двама сме малкия и лицата. Какво мислиш, натискай педала, защото тази музика блъска здраво. Аз съм луд, аз съм лошо момче. Искам да го пробвам това черно БМВ, да го настъпят на някой права отсечка. Двигателят да ръжи като бясна мечка. Не издържам, лошо ли ти е? Лошо няма, лошото е тук, момче. Добре, сега погледни километража. Полудява мога само да ти кажа. Супер много и се кефя, и на тая. Искам гумите и да запаля. Искам малко да подея. Искам да усетя как живея. Карат лошите? Карат бегачки, Не използват спирачки. Карат лошите? Карат бегачки, Какво карат лошите? карат бегачки. Не използват спирачки. Какво карат лошите? Карат бегачки. Уоу! Сега вече не познаваш, копеле. Давай, кради, копеле. Нямаше го още 24 часа. Нямаше ни GSM и ни интернет. Азис беше само Васко педераса. Нямаше ги още и бандеролите. Нямаше и кръвта в соболите. Целите още беха идеални. Абсурд не беха толкова комерциални. Сега амортисьорът ти тропа. Говориш ми за залеза на хип-хопа. Виде ми се, колега, че си паднал по гръб. От коза съм станал малко тъп. За тия години отидоа 4 декара. Менеджера ни тръгна да вика лекара. Викам господин продуцент, my friend. Дай ми пара, искам турне като на Куко Бенд. Дай ми един от уния партийни куфари да купа на 5 будки мини купари. И портмонето ми да е претъпкано вместо кухо. Дошъл съм за нещо сухо. Знаеш какво? Аре само да не ме занимаш. Дедо Господ май нема да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. Не ме
занимай с глупости, бе. Знаеш какво? Аре само да не ме занимаш. Дедо Господ май нема да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. Не ме занимай с глупости, бе. То ми опява като поп. Бе, това вашето не е точно хип-хап. Извинявай, шефче, помна времето, когато джойнта беше левче, а ти не беше толкова отворен, ще ти еба майката го пак. Аз съм кандидат премиер, другия път ще ме изберат и милиони микроби ще умрат. А до тогава как да си гледам кефа, бе? И ти и аз знаеме кои са шефове. Некои клюки са от рошеви путки, некои куки май са много лоши мутри. Марихуаната ли ти е крастата? Дай ми некой лев за бензин на Астрата.